Искам да благодаря на Франк за прекрасния семинар, в който всички, които присъствахме, успяхме да разберем не само тайните на успеха, но и тайните на неуспеха. Защото когато дойде на този семинар, ще разберете причината защо не сте успешен. Очевидно всички, които идват на тия семинари, са хора, които имат някакви проблеми или някакви недостатъци, които искат да поправят и не знаят точно какво е. Не винаги ние знаем. Макар че дълбоко подсъзнателно ние си осъзнаваме какво е, но Франк направо ти казва точно какъв ти е проблема. Не лично, но просто минава по ред на всички причини, защо човек не успява да се справи с нещата, които иска да постигне. Мечтите не са непостижими, няма нищо невъзможно. Елате да го видите.